След безсънната седмица и непрестанната работа в помощ на пострадалите от земетресенията в Турция, доброволческите екипи са доволни от постигнатите резултати. Успяхме да помогнем, идентифицирахме и подадахме сигнали за намерени живи хора под развалините. Потвърдени, извадени има 31. Даже от вчера чакаме потвърждение от един френски екип, евентуално дали са извадили още едно момиче, т.е. да евентуално да станат 32. Една от трудностите, с които доброволците ни се сблъскват, са минусовите температури в Турция. През нощта са работили на минус 12, минус 15 градуса. Лагерували са на палатки. Другата голяма трудност беше екипите. За да поддържаме 24-часова оперативност, принципно ни трябват 5 екипа, аз разполагах с 3. Студеното време, лошата хигиена и санитарни условия създават сериозен риск от здравни проблеми, алармират експертите. В помощ на пострадалите работят екипи от Световната здравна организация. Има редица заболявания, които са свързани с качеството и на водата и на храната, стомашно-чревни заболявания най-вече. За сега няма опасност от разпространение на инфекциозни заболявания, като холера и краста, но нуждата от хуманитарна помощ е все по-голяма. В този момент наистина е много важно да продължим да бъдем солидарни, да даряваме и хранителни продукти, и бутилирана вода. По приблизителни данни, близо 1 милион души са загубили домовете си в Турция. Според властите, около 80 000 души са в болници.